Нови велоалеи, паркоместа, ленти за движение и нестихващи протести. Реорганизацията в центърът на София продължава да трупа негативи. От столичната дирекция на вътрешните работи обявиха, че проектът не е съгласуван по надлежният ред от отдел пътна полиция. Такъв проект в деловодството на СДВР до днешна дата 13 не е постъпвал. Наш подпис от страна на столична дирекция на вътрешните работи и служител на пътна полиция по отношение съгласуването на такъв проект не е полаган. Така, според дирекцията, отговорността за промяната в движението в центъра на София е на столична община. Стопанинът на пътя, именно столична община, е отговорна по отношение на всяка една промяна в пътната обстановка. Ние ще излезем със становище, ако този обект не отговаря на пътната безопасност и условията за така нормален трафик и протичане на пътно движение. Ние ще излезем с наше становище, което становище строителя трябва да се съобрази или може и да не се съобрази с него. От друга страна, от сдружение Вело Еволюция заявиха, че подкрепят реорганизацията. Така изградени велоалеите изглеждат най-добре защитени и най-безопасни, където има пешеходни пътеки, очаквам да има и велосипедни пътеки, така че един велосипедист да може да отиде и от другата страна на булеварда. За хилядите автомобили, които ежедневно преминават в участъка, обаче проблемите остават, а в задръстванията и при липсата на паркоместа голяма част от водачите са нетолерантни към останалите. Тук винаги има нарушения и трудно се намира парко място, предвид това, че има и зона. Места почти няма и липсват. Когато един автомобил иска да паркира на тези места и натисне аварийни, много често другите участници в движението не се съобразяват. Според пътни експерти, наред с невъзможността за паркиране, само двете ленти за движение и свалянето на велоалеята на пътя се появяват нови и нови проблеми. Липсата на документи, които да извадат и да покажат с съответно направените анализи, с направените препоръки и какво точно е било като задание на изпълнителите, които правят маркировката, е притеснително. Поставянето на ограничения на трафика, без да се търси съответно и влияние върху природата и околната среда, предвид и възрастта на автопарка в България, честно казано, не ми се струва поне от принципна гледна точка разумно. От Института за пътна безопасност обявиха, екип аудитори ще проверява какви са нередностите при новата организация на движението по трите столични булеварди. За новините ОНР, Алекс Христов.